Хайде, готови! Сечи сте? Вратата затворена ли? Не. И? Е, айде да видим сега, кое му е вълшебното на това нощче. О! Кръв ще слагам ли? Така хубаво си го започи спали. Аха, сега и тука. О, и тук вече е така. Добре. Айде пак. Добре. Работи. 31/4. Кога? Хайде, снимай. Аз ти играя с Мими. С Мими ще играя. Мими, моля те, прости ми. Браво.